Йоу, здравейте банда и добре дошли в още едно видео. Днеска ще бъде едно обикновено видео, няма да бъде нещо редактирано, няма да бъде драфт, няма да бъде, както последно видяхте, пак емплей, няма да бъде и видео с коментиране. Днеска просто ще изиграем един матч с Атанас от Пранк България. Аско, кажи здравей. Здравейте. Така, чухте го. Днеска с него ще изиграем един матч, който ще бъде нещо като прогноза за Италия-Германия. Също така имахте в предвид, че може би това видео ще излезе след като се изиграе матча. Има такава вероятност, нали, като цяло. И обзето това е, ми се струва. Да вземем да влизаме в игра. Ти с кой акаунт си? Пранк България. Драфт FIFA или AIG 9192? AIG, добре. Така, да взема сега го поканя. Ако обичаш. С цялото, с удоволствие. Благодаря, по-ласкаво. Няма проблеми. Сега, с кои ще играеш? Еми, ти нали си фенче на Италия, така че? О, да, съм огромно фенче на Италия. Последно гледа ли ти, бе, човек? Ти последно гледа... Те, скажи къде е... Англичаните, нали ги гледа? Ау... Много съм се смял, човек, сериозно. Много съм се смял, разбираш? Те, нашите национали да ги хванат, че ги бият, бе. Ти, бе, утли си, бе, братле, те направо ги прибиха от бой. То не е да ги бият, те ги прибиха от бой. Ти как можеш да позволиш, как мога да позволиш за 10 минути, там за 15 минути да ти вкара 2 гола, човек? Предположение, че си вкарал първия гол. И то на момента, кажи речи, малко след като ти почнала играта. Еми, много добре тактически ги го изиграха. Еми, те и те пък, те не се усетиха, че... Кажи горе... Не се усетиха, че... Как се казваш, той е оня сън. Те всички са сън, да, ама... Не се усетиха, че... Не се усетиха, че има такова. Че има много силен... Кажи го, много силен тъч. Много глупаво. Те сега... Габиадини. Ти ще играеш. Маркиската е тука. И познай кой ще играй, човек. Познай кой ще служа в игра. Е, верно. Не можеш. Не можеш да познаеш да искаш. Е, значи не мога. Пирлагата, човек. Андрейч. Пирло ли, бе? Да, човек. Легендата. Легендата, точно легендата. Той си е много голям. Айде, аз съм готов. Ти имаш една секунда. Е, ми аз съм готов. Код такова. Легендата перляки са, човек. Дето за жалост няма да играй. Не, няма какво вече. Абе, Меси според тебе ще продължи ли, бе? Надявам се да не продължи. Не че нещо, ама... Не че нещо против феновете на Меси или на Роналдо, обаче според мен, ако Меси и Роналдо напуснат, въобще спрат да играят футбол, тогава ще бъдем днес свидетели на хубав футбол. Да, да. Това е моето мнение. Нищо против вас, нали? Може да. О, но... Пеле? Да. Е, Пеле. Пеле не. Пеле. Стота. Стота прайс. Айде, Томас. Нали си на палата, що си там? Е, той сега... Ти... Той в европейското игре като централен нападаш, май. Ага. Какъв фал, бе, съдя? Ти сляп ли си, бе? Само за мен. Аре, бе, Юзил! Какъв беше той фал, бе? Къде го видя той фан? Къде го видя той фал? Имаш ли, бе? Нямаш ли, бе? Къде го видя той фал, бе, човек? Ага, човек. Оп! Айде! Ооо! Буфонягата е много жестоки. А гледай са. Ти в гол виждал ли си? Не. Да не то лъжа не съм. Не, не, не.
ще знае, бе. Абе! А, как ми ги сменят? Ехе. Нещо, тази игра с всеки изминал ден става все по... Аз се чувствам много бавна, човек, не знам за тебе. Играта ми е изключително бавна в момента. За мен, аз натискам напред и той тръгва с 2-3 секунди. О, шаралито! О, шаралито! О, майко! Защо не мина? О, перляки са. Вече годинката съм в повече. Годинката съм в повече, човек, ама ти толкова мъжестик, брата, виждал ли си някога? Той е като червеното вино, нали? Тя, да, т.е. годините става по-мъжествен. Айде бе. Това е тази битка в средата. Е, стига ли? Кой си? Арсеналския? Е, какво да направим? Ти си гледал, какви бяха тия работи, Елек? Ай, тук няма фал, окей. Само на мене ми да. Ехе, скилз. To pay the bills. Дармиан... For fuck's sake, mate. Дармиан само не го закача, не. Пеле, трябваше май да оставя мобиле. Айде, Ройска. Аре, бе. Къв Ройска, бе, лек. Къде ми е този Ройзе? Между... Интересен факт. Германия и Италия винаги като са играли, италианците не са губили. Дано така стане и днес. Добре, добре. Ти не дей, че имам много познати, които са фенове на Германия, човек. Много ще има... Много така, няма почнем си говорим малко с тето и. Аре, пази с топката, бе. Айде бе, Ройсче. Аз нещо... Май почнах да бъркам контролер. Стес, аз не съм играл от много отдавна, човек. И сега в момента е някак с много странно такова. Ехе. Ехе. Някакви пасове, някакви работи. Ехе. Пиру със своя пас. Легендарният пас на Пиру. По-дълъг от брадата му. Катира ти ли е точно, бе? Самито... Ти ще е много интересно, самито както играе в Ювентус, човек, и да видиш... Много ми е интересно какви тактики ще измислят. Айде-де! Абе, няма... Чакай, извинявай, че, ама... Извинявай, че хора, ама... Стола нещо реши, че трябва да... Трябва да прецака. Нищо, той играе в моя полза. Да. Тръгвай напреде! Бягай, бягай! Мале, това скорост, поне. Нали, убийствената скорост. Кой им смогна на пеле. На темпо. Защото са ми така размесени нещо? И аз не мога да разбера. The skills! The skills! Ето го гол сега ще харесва. Не това. Тук няма... Ох, чакай. Че нещо паднах надолу. Шаралката... Шаралката... Шаралката гледай какво прави. Това се е италянец. Туш! Туш! О! Ехехе. Месотчо. Ехе, ехе! Тих, тих, тих. Не! Кандрева, що стои толкова с Назаре? Болтенк, Болтенк какво прави там? Той не е ли контузен? Аз му давам ни харчета. Айде, де, подайте я, де. Не иска, бе. Ехе, the skills. Аре, бе, Мюллер.
То пак си крило, не знам. Абе, Юзил... The Assist Master. Да. Защо на него? Челинката, голата гола, дето има като моята прическа. Ти имаш вилто, трудно ли я поддържиш? О, много човек, но... Оле, майко! Козметики я... О, много човек, но в смисъл... Маска за коса... Не, чак пак и маска. Айде, тиче, моето момче! БАМ! БАМ! Бам, бам, чупим скули, мене... цепим мивки. Цепим мивки. Тамънта бях направил. Тук беше втория гол. Не, тук беше втория гол. Вау, какво имам много... Защо имам много удара към вратата и един гол? Съдята за мене не бе? Съдята, да, нещо в твоя полза. Смятай. А това тактика бе? Еми аз съм про човек, смисъл... Не, аз за морки бър. Аз правих някакви смени уж. Еми то нали изтърва той? Изтърва времето да ги запазиш смените и се промениха. Изтърва какво не? Айде... Добре. Та играта се променя драстично. Тя FIFA се променя със всеки изминал ден, човек. Надявам се само 17-ката да не е толкова зле като тази. Кой вкара? О, Белараби. Аз се чудя защо него го няма между другото. Аз. Той имаше що горе хубав сезон. Аз дори не знаех, че немец ми скоро. Той името му не е много немско като цял. Да. Абе, какви си тея изтръпвания къде получават? О, перляки са. Гледай сега какво става. Само гледай какво става сега човек, перляки са. Е, не така де. Не така де. Юзил нещо полудява май. What? Бонучи. Буфон, мерси Буфон. Нямаше доспа, тук не мога да кажеш, че имаше доспа. Ева живот му бръзва на този човек, ей. Ехи. Знам, време е много. Знаеш ги, че. Сапа, защо ще правиш тази гирелялка, но... За да мога да прави това. Опа. Ага. Това не трябваше да го прави, нали? Не, аз ти да си върна контрола. Например. Викаш, всичко беше добре замислено. Пре. Последното... Гира. Лошо. Ехе, къде чак там бе? Той хубаво има добри паса, а че пак толкова са далеч. Аз малко промених, ще да направя. И аз мисля да направя някоя друга промяна. Пиро, съжалявам, не, всъщност... Габиадини, съжалявам, братле. Не ми вършиш тази работа, която сках. Имобили... На мястото на Пеле и... Това е май. Сириго? Не, няма го вкарам Сириго. Запоми Сириго да го вкарам на място на Буфон. Буфонягата ги прави всичките наред. Прави ги да не знаят. Бам, бам, чупим с кули. Бам, каква е тази песена? Не знам, човек, тя е... Слушах я един път. Ето, това забравя ли си? О, каква хубава атака! Важното е, че контрата ще е още по-хубава. Е, сега ще видим колко ще е контра.
Яде. Опа. Тя не знаеш италианската защита, малко трудно се минава. Не, ако си... Ако не знаеш, е сега ще покажа. Ехи, за момент, само за секунда човек и чай мина всичките. Ара бе, Мюллер, не, аз забравих това така по-натопчето. Зером. Ехе. Айде, Ройс. Това е твоето почва. Той, Ройс, колко мача игра? Във всичките ли игра или май... Не, Ройс е контузен. А, смят. Да. Кво става тук? Е засада ли? Втори, за второ първенство подред се контузва преди самото първенство. Смятай. Кекъв. Много изнежен, ме. За германец е много изнежен. Да дойде тук да направи едно-две синсичета. Няма. Буфонягата е стена, той е... Буфон го помня човек още от както съм малък, сигурно. Той е забравя ли си? Що? Ага, момче. А дуспата, кой ще... Къде го видя тая дуспа, бе? Е, как? Имаше? Май. Айде, швайни. Пичи майка. Хе, те тука някакви спъване, някакви работи. Оу! Дейм! Дейм, бич! Оу! Е, не. Това е, че е нашето. Ае! Да, и максиал за няма нарушение. То остана и да нямаш нарушение. Кучета нещо не ни се получава, трябва да сменим нещо. Пичуе. Фие. Айде, блеште му. Е, що му подаваш, бе? Пари мъж, къса тя работи. Той е последния защитник. Да, дето имаш едно... Германия в някакъв матч, само показват Мануел Нойер по срата на, на терена и... Обичайното място на Мануел Нойер. Айде ти би, да. Няма. Толкс. Тони! Оооо! Не е фаул, засада. Така даже не имаше гол, но още аз се смея как ще я го отметнят. Да. Точно така ще стане. С твоя Ювентус по твоята глава. Точно така ще стане. Е, то вече беше време. Повярвах, че така ще стане. Гледай, то направо му го сложи на крака човек. Лиса, аз не рисках преди на полувремето, че това ще обръщалка. Това е време за втората част от моят пътен план. Чакай да си изкажа. Този твой пъклен план. Ама не, идеята ми е да си пусна тук гол. Да. За да мога сега аз от центъра да карам и да ти още по-гадно. Добре, бе. Айде, Ройска! Пъкленият план май... Както гледам. Всеки момент ще бъде изпълнен. Mm-hmm.
Ара, бе, Ройс, какви са тези сломики да ги правят? Айде, край. Толк 100, ноу бой. Еми, така е, приятели, значи това е като цяло прогнозата. 2-1 за Италия. Според това, което виждаме сега, не знаем. Все още не се знае какво ще стане. Така че, да, обзето. Forza Squadra Azzurra. И аз отивам да го пускам в Еврофутбол. Отиваш да го пускаш, нали? 2-1. Точен резултат. Точен резултат, 2-1, край. Добре, и е така, ми обзето, това е, приятели, от мен и от Атанас за сега. Ако ви е харесало, и което направихме сега с тези прогнози, не знам, харесайте, коментирайте, дайте един сабскрайб или нещо такова, ви се решавате като цяло. Да, но взето това е. Ето, аз имам един удар, 2 гола. Един удар, 2 гола, човек, не мога. Това е точно шибания италянски стил. Well done, EA, well done. Props to you, EA, props to you. Да, обзето обаче това е като цяло от нас, приятели. Следващото ще бъде кога, как ми ще бъде нас е? Не е Франция, Исландия, ами кой? На полуфинал ли ще да бъде? Някой полуфинал, да. Някой полуфинал, да. Обзето да. И те, обзето това е за сега от нас. И с вас ще видим следващото видео. Айде, чао, чао.